Мостовото съоръжение е едно от най-натоварените в региона. По него минават над 10 000 автомобила на денонощие, коментира кметът на село Първомайци. 140 години моста направи. Един от първите мостове в Европа след моста в Чехия и в Италия, който е направен от Иржи Прошек. Това е частичен ремонт на горната част на съоръжението, като има разрушени и устои на моста. Водят се разговори да се направи там ремонт на тия устои на моста, които са разрушени при обилните дъждове и наводнения, които се случиха в предходните години. Освен честите катастрофи в участъка, Александровският мост е бил и обект на вандалски прояви преди 2 години. Част от сегментите, които са на самото съоръжение, бяха съборени през нощта в водите на река Янтра. Освен катастрофите, това е другата причина за направа на ремонта на това съоръжение. Възстановяване на тези сегменти, които не могат да бъдат извадени. Сегментите, които са съборени, се падат в тъмната част. Моста не е осветен. Дълги години се мъчим съоръжението да бъде, имам проект, кандидатствали сме на много места, това съоръжение да бъде осветено, за да може тъмната участък от денонощието доста пешеходци преминават, а моста е с намалени габарити. В тази връзка кметът заяви, че ще бъде пуснато искане до областното пътно управление да се направи предпроектно проучване за осветяване на съоръжението.